Благодарение на тази книга Владетелите на България от легендите до 20 век ще се потопите в легендите за българските владетели. Целта на авторите е да дадат кратък, ясен и обективен поглед върху личностите, които до голяма степен са били отговорни за прогреса и съхраняването ни на нацията през вековете. Книгата е структурирана хронологично и е написана на достъпен език, подходящ и за ученици. Ще разберете кои са десетте тракийски съкровища, които са съхранени във времето в България. Ето и някой от тях. Боровско съкровище, което се намира в регионално-историческия музей в Русе и се състои от златни и сребърни съдове, украсени с митологични мотиви и създания. А в село Вазово е открит златният пегас, който може да видите в разград в историческият музей. За всеки кан е отделена страничка и иллюстрация, направена от талантливия Стен Дамянов. Изобразени са и 20-те герба от българската история – карти, места и съкровища от ключовите епохи на България. По книгата работи блестящият историк професор Пламен Павлов, Делян Момчилов и, както ви споменах, живите иллюстрации са дело на Стен Дамянов. Книгата Владетелите на България от легендите до 20 век е ценност, която е препоръчително да намери място в библиотеката ви. Тя е повод да вземем пример от възхода и успехите на предците ни и да намираме полуки в несполуките им.